От семпла квартира до елегантен дом. Всичко се нарежда лесно с Практикер. Започни с Ъглуш Лайф зелен Bosch 750 вата с диаметър на диска 125 мм. Бензинов верижен Трион Део 1,7 кВт с дължина на шината 40 см. И ламиниран паркет Кастамоно с дебелина 8 мм и класна износоустойчивост AC3. Сега на супер цени. Практикер. Винаги има решение.